на Аквасорс, хранителните добавки. Заповядайте. Току-що на вас ви направиха добра реклама и аз реших да ви направя скромно подаръча, че тези красиви бургери трябва да се пият и да се консумират с нашите продукти. Ензимите. Ензимите са точно заради това. Аквасорс има телефон, номерче, на който може да свършите с нас. Да, ние сме. Има много, ние сме ние от тях и на каталога отзад има номерче, имена, фейсбук, страница и така нататък. Да. Да, защото вие работите в такава сфера, която трябва и да се грижим и здравословно за нас. Ето и се тук как. Предлага на всички хора, от които сме доволни от техните продукти. Съответно, ние също искаме да направим нещо добро и затова оставяме нашата визитка, пък вече който реши да се обърне към органичните супер храни на Аквасорс, той ще ни потърси. Хубав ден!